Опасна ли е и какво всъщност представлява отворената връзка? Здравейте и добре дошли в рубриката ни «Опасни връзки» – пространство за любопитните да разберат повече за природата на човешките взаимоотношения и какво всъщност стои зад тях. Наскоро нашумя една новина. Известният холивудски актьор Уил Смит и жена му Джейда споделиха публично, че са в отворена връзка. Това ни провокира да разберем повече и така избрахме темата на днешната ни среща. Интересно ми е да поговорим повече по тази тема, макар че мен лично не ме привлича тази очевидно модерна форма на връзка, но да видим историята. Романтична среща на снимачната площадка. Така започва връзката на Уил Смит и Джейда Пинкет през 1994 година. Казват си да официално през 97-ма. Следват две деца и множество клюки за техните отношения. Публикуват се снимки, на които са с други партньори, опровергават развод и така до 2021-ва, когато потвърждават, че живеят споделено в отворена връзка. We are family. Like, ние сме семейство. Въобще няма значение нито брак, връзки и други глупости. В края на деня, Уил и аз. Ние сме семейство. Аз разчитам на него. И няма значение нищо свързано с връзки и какво мислят хората за съпруга, за партньора, за това какво правят мъжете. Уил е мъж, който може да разчита на мен до края на живота си. Точка. Ето, както виждате, става дума за романтични отношения между повече от двама души. Дали това споразумение е опасно, ще си говорим с моите гости. Казвам добър ден на актрисата Екатерина Евро, моя любима приятелка, която в киното и в театъра е пресъздала много изкусителни женски образи. Казвам добре дошъл и на Димитър Касабов, свободолюбивия дух, сценарист, режисьор и най-важното любимец на зрителите в Survivor 13. Здравейте! С любимец 13 винаги връзката е добра, така че искам да ви задам следния въпрос. Видяхте видеото, в края на видеото Джейда казва: все пак ние сме семейство, аз разчитам на него. Опасна ли е отворената връзка? Опасна е, зависи за кого и дали той може да я носи. За мен може да е опасна, за вас не е и обратното. В този смисъл, аз мисля, че една такава връзка като тяхната започва, когато връзката е изчерпана. И тя се отваря, защото интимността вече е понамаляла и те откриват нови хоризонти и са се разбрали, че връзката не ляга на доверието към телата, а на нещо различно. Приятелство, съжителство, материални някакви облаги и така нататък. Децата са готови, оттам нататък живеем. Още повече това е Америка. В Америка може да се официализира и даже да бъде престижно. Ние живеем в една друга култура, където според мен е по-престижно да се криеш. Но подозирам, че след този опит техния, ние мимизираме всичко, т.е. започваме да подражаваме. Те ще се появят много хора, които ще кажат и ние можем като тях. Въпросът е доколко това носи нещо полезно и доколко уврежда. Кате, ти какво мислиш по въпроса? Подкрепяш ли това мнение? Аз ги разбирам хората, че след като са от 90-ти и коя година заедно, вече, както каза Митко, нещата доста са се изчерпели. И това е съвсем нормално. Не можеш цял живот да си влюбен в твоя партньор, да искаш само него и... Въпреки, че има и такива случаи. Да ти кажа, да, има, но са много редки. Но аз съм на мнение, че ако нещата вече свършат и хората нямат повече какво да правят заедно, може би по-добре да се разделят. Не мога да я разбера много отворената връзка. Аз също така мисля и се учудвам се, задавам си въпроса, защо тези примери, които на хора, които живеят заедно години наред и любовта им става все по-голяма, тя минава през трансформации, защо те не са примера? А минаваме към нещо друго, но в щатите, разбира се, са доста напреднали по тази тема. В началото на март тази година Общинския съвет на Кеймбридж, Масачузетс, легализира домашни партньорства между трима или, забележете,
повече души. Защото оказва се, че около 5% от хората в Съединените щати или 17,5 милиона души се определят като полиаморни. И това налага поправки и в законодателството. Сега тук въпросът е дали знаете какво е полиаморни, как го приемате. Полиаморни, това означава така съвсем официално да имаш повече партньори и така твоето семейство да се състои от двама, трима и повече хора. Ама заедно ли живеят? Ами заедно живеят. Еми, честно казано... Тия още... хора обичат любовта. Да. Толкова. Ами как си представяте... Не сме дорасли ние още за такива взаимоотношения и за полиаморност. Ами аз не знам, трябва ли да дораснем или просто това е една форма да приемем света такъв какъвто е, без много емоции, без много чувство. Това, не знам, за мен е красотата в отношенията между двама души, когато е, чувството е истинско, е нещо, което ти дава сили за всичко в живота. И то не се афишира, то по-скоро личи в излъчването. А, тук не става дума за безчувство. Въпросът е, ти чувстваш каквото чувстваш, само че не чувстваш това, което на някой друг му се иска. Тук ще кажа какво може да оправдае една такава връзка в нашия контекст. Защото в техния контекст там те сигурни договори подписват за определени клаузи в отношенията нощем. Когато един мъж избяга от благоверната си, той отива, защото чувства необходимост да скрие нещо. Чувства необходимост да преживее нещо различно, нещо, което прилича на лов. И тогава се пристрастяваш към това да имаш тайна. И след това го правиш пак и продължаваш да си обичаш жена си и децата си, но правиш нещо за себе си. И сега въпросът е какъв е проблема тук и какъв е кеф от това. От една страна ти събираш трофеи на улова си, а пък от друга страна чувстваш се победител, чувстваш се силен, чувстваш се желан и харесван. Отдолу какво стои? Ами какво стои? Едно разплакано дете, което иска някой да го обича или не дай си Боже всички да го обичат. Това не пречи да обича жената до себе си, само че не е по този цялостен начин, за който вие намеквате. Ами сега да се върнем пак към полиаморията, защото сега, за мен лично това е непознато чувство, но това е по един съвсем законен начин заявяваш, това е твоето желание да заживееш открито с повече хора. Сега искам да ви покажа какво казва Уилоу Смит, 20-годишната дъщеря на Уил и Джейда Смит, която открито се заяви като поли. В основата на полиаморията е свободата да създадете стил на връзка, който работи за вас, а не просто да влезете в моногамия, защото това е, което всички около вас казват, че е правилно. Значи майката и бащата са в отворена връзка, а детето открито заявява, че е поли. Сега това мода ли е? Може ли да има мода в любовта? Как го коментирате вие? Как го приемате? Ми не знам дали е мода, но след като майката и бащата открито говорят за това пред децата си, може би просто децата възприемат този начин на живот. Така си мисля аз. Според мен не сме готови за такова нещо. Сега майката и бащата са с отворена връзка. Едната е полиаморна, другата е с компулсивен секс. Какво да бъде детето, ако родителите са такива, естествено. И той като тях, ако аз съм джихадист, моите деца, и те ще викат, дай аз да гръмна. В този смисъл ние се следваме едни и други. Но ако аз и Катето сме във връзка, извинявай, Кате, само за пример, аз и Катето сме във връзка и изведнъж вие се появявате и аз ви харесвам и вас и каже, аз и с вас съм във връзка и един от операторите и той е в нашата връзка. Сега къде е центъра на тази връзка? В смисъл, аз с нея ли съм във връзка или като е полиаморна, кой, кого, колко може да обича? И сега... Или ако, примерно, ти си с мен преди това, обаче нали, връзката става отворена, ами ако се влюбиш повече в нея, ами ние как ще я караме? Да, ние ще, може би, ще бъдем в конфликт. Катето ще трябва да изтърпи, защото много
влюбена в мене. Да, да, обаче ти толкова много ще се влюбиш в нея, защото човек казва само за секса, но се случва да се влюбиш много, ако, значи ти трябва да се разделиш с мен. Има нещо друго тънко. Нещо тук. Има гнило. Единият ползва, значи двамата се ползваме за патерица. Аз имам нещо, което не ми достига. Ние се крепим да сме си заедно и да не сме сами, докато изследваме света, докато ни тресне любовта изведнъж и всичко свършва. Тук е нашата връзка. Добре, обаче има и друго нещо. Когато това откровенно е казано, тогава не може да говорим за изневяра, защото то приемаме, че е със съгласието на всички точно участници. Така. Това променя ли чувствата, когато е така открито всичко? Не знам, не ми се е случило и не мога да кажа, обаче го има, има го в Зара това, че мъжът може да си падне повече по едната от двете жени или едната от трите. Зависи какъв е полиамора. Аз се страхувам да кажа нещо, евакуирайте децата. Когато има тройка, трима души правят някакви възвратни движения заедно, един е излишен в някакъв момент. По същия начин в тези емоционални отношения в един момент някой е излишен и някой е по-излишен от другия. Някой преглъща достоинството си в името на това да остане в играта и там вече отиваме към опасността, за която говорим. Всъщност това е една от опасностите. Другата опасност е децата, ако не са отгледани. Как го взимат те? От тях, те ако не знаят какво се случва, от тях се крие нещо и те израстват с... Ами може би не се крие. Може би не се крие и видяхме. Вижте, Уил Смит. Да, видяхме. Но сега да не се крият от децата. Ами това е пораснало и вече е изградило своя философия. Сега да видим какво е мнението на експертите. Попитахме психоаналитика, професор Орлин Тодоров, какво стои зад всичко това. Когато изследваме връзките на човека от гледна точка на човешката природа, трябва да знаем, че човешката природа е крайно противоречива. Тя естествено е биологично базирана, но същевременно човека е културно същество. Така че, както биологията ни и биологичната ни еволюция, така и културната ни и технологичната ни еволюция ни определят там, където се намираме. Човешката природа е много трудно да бъде определена, но природата на човешката психика според много психологични теории, но най-вече според психоанализата, естествено, е конфликтна. Човека всъщност е поставен в постоянни конфликти между определени инстинкти, между определени намерения, между определени предиспозиции и това, което прави през целия си живот е да се опитва да намира по-здравословни или по-малко здравословни компромиси. Свободният избор играе огромна роля в човешката култура и в живота на хората, но това, което разбира се, трябва да знаем с абсолютна сигурност, че огромна част от менталните ни и емоционалните ни процеси са несъзнавани. Така че е възможно и невъзможността да седиш в една връзка или нуждата да имаш няколко връзки или пък нуждата да имаш само една ексклузивна връзка да са предопределени по някакъв начин от несъзнаваните ти модели, което означава не само, разбира се, семейството, в което си формиран, но в голяма степен и това и личните ти преживявания, травматизъм ще играе тук голяма роля. Може би думата патологични за връзките е пресилена понякога, нека ги наричаме проблематични. Проблематични ще бъдат връзки, които са наложени първо от един от участниците и в които няма съгласие. Второ, те могат да бъдат неосъзнато проблематични. Тоест, тук става въпрос за различни видове психична организация. Има хора, които много повече разчитат на способността си да бягат от ексклузивност, от интимност, от свързаност и успяват да се чувстват по-добре в отворените връзки. Докато обратно има хора, които търсят сигурност, устойчивост и включително зависимост, те много често, между другото, тези две противоположности се привличат и тогава се получават така наречените взривоопасни връзки, които водят до множество кризи, до множество силни преживявания и така нататък. Ето сега говорим за свобода, а всъщност в една такава връзка тя тръгва първо от моногамната връзка, от двама души. След което единия вече на тази връзка му е тясно и иска повече. И може би другия, който обича повече,
някак си прави компромис. Какво се случва от тук нататък? Пълноценна ли е тази връзка според вас? Не знам. Когато правиш компромис в любовта? Такова нещо и не мога да говоря от първо лице. Или не знаеш, че ти се е случвало. Тая целта да не знаеш. Някой отваря връзката под сурдинка. Тук в България. Така, отваря, да. Ти не знаеш, че си в отворена точно връзка. Точно така. Задният вход е отворен. Но сме се крили, да речем. Но има и официализация. Ние сме много щастливо семейство, всичко е наред. И аз след това си помахвам там на Рая Пева, викаме, сега ще дойда. Тогава връзката е и отворена, но едно е маската на връзката, а друго е какво става под маската. Ами, ако говорим за идеалния вариант, за връзка без маска, тя може ли да се състои от трима и повече? Тя може да се състои в Америка. За България ми се струва още рано. Не, сигурно има такива връзки, но ние не ги знаем. То не е ново. Примерно преди 20 години аз чух за суинг за първи път. Сега те първо ще започва да се опитваме да правим и това, но... християните какво ще кажат по въпроса? Тук ще има много скандализирани хора по въпроса и отново ще има разделение на за и против. Всъщност, хората са гладни. Ще си позволя да цитирам доктор Менисио Сри. Хората са гладни. Ние не можем да виним това, че хората са гладни. Някой трябва да ги нахрани. Въпросът е, трябва ли да ядем хора? Тоест, както... преборваме тревожността си с алкохол, с цигари, по същия начин с секс преборваме същата тази тревожност. Някой трябва да ни нахрани. В един момент обаче има надежда, всъщност това е, което може да ни извади от опасното на връзките. Има надежда, че докато се храниш с хора, може да срещнеш някой, който наистина да обикнеш и някой, който наистина да те обича. Тогава можеш да бъдеш поканен да влезеш в дълбочина на една връзка и серийно да забравиш какво отваряш. Аз съм абсолютно съгласна с това, което казваш. Моето притеснение е това да не се превърне в мода, защото специално при младите хора съвремието е такова. Ние сме съвременни хора, това се превръща в мода. Но нека да видим, защото тази тема, разбира се, е засегната и в изкуството. Това е вълнуваща тема за много творци. Марио Скуркински постави пиесата «Отворена брачна двойка» от Дарио Фо и съпругата му Франка Раме, която се игра 10 години в театър 199. Той си задава въпроса, това не е ли поредният триумф на човешката капризност и своеволие в изобилието от всякакви други възможности? И отговорът му е категоричен. Няма отворени брачни двойки. Има само двама. Попитахме актьора Веселин Анчев като един от двамата в спектакъла. Какво е научил от тази роля? Нека да видим. Темата е доста щекотлива. Щекотлива и за тогавашното поколение или тогавашните нрави на разбиране на тази тема и за сегашната, която се промени по някакъв начин. Все пак отворената брачна двойка при нас, както се казва, представлението е доста интересен феномен, който е провокиран от мъжа, който обаче иззема функцията после и той става всъщност човека, който не иска да се стигне до там. Пиесата е писана 83-та година, ако не се лъжа по памет. Тогава в Италия не е бил разрешен, абсолютно е бил забранен развода от църквата. Много е голям скока за толкова кратко време, а като че ли аз не искам да се променя. Като че ли аз съм човек, който е малко клонейки към старото поколение, към хората, които искат да бъдат, все още да държат на семейните ценности. Важното наистина е да можеш да намериш себе си, да намериш човека до теб. Като се откриете един с друг, тогава започва истинското взаимоотношение. Хората може би спират малко преди да са се открили наистина. Или забравят това, което са открили в началото за другия, и като че ли бита и ежедневието ги смилат в монотонността си. Бъдете по-отворени, бъдете по-истински, по-търсещи и по-провокиращи другия в добро отношение. И кате сега, когато има повече забрани, дали една връзка става по-привлекателна? Или е по-лесно, когато всичко е открито и отворено? Тук май видяхме, че да запазиш връзката между двама души, като че ли се оказва по-трудно? Трудно е, да, защото има големи изкушения, защото човек търси някакво разнообразие в живота си. Някой път не му достига само да
да работи, да прави ординерните неща и търси нещо, което да го накара да... дори да има някаква пеперуда в стомаха или нещо интересно да му се случи. Случват се такива неща в живота, а пък вече хората са... Но в крайна сметка за тази връзка работят и двамата. Да. А те трябва да поддържат това и с мисълта, че трябва да бъде интересно, трябва да бъде изненадващо и така цял живот, за да съхраниш любовта и пламъка между двама души. Аз смятам, че от това по-прекрасно няма. Имате формула за това? Аз познавам една прекрасна жена, която от ден първи каза на мъжа си, че е влюбена в друг мъж. Той прие. Тя си живя каквото имаше да си живее. А как го прие? Нямаше така. Това е негов бизнес. Прие го или обича жена си повече, отколкото егото си, или не обича и си тръгва. Негово право е да си тръгне или да остане. Той остана. Тя си живя каквото имаше и си остана при мъжа си след това и си продължиха семейния живот. Между другото, тя не скри пред никого, не само пред него и пред всички в семейството. Приятелския кръг. Изживя тази връзка до края. Да, ясно е, но нека на финала да чуем отговора на този въпрос. Опасни ли са отворените връзки и от психоаналитика като заключение? Отворената връзка, ако е осъзната, приета, тя не би трябвало да бъде опасна. Разбира се, че в нея може да има предимства и недостатъци. Чуда се дали тя би носила предимства, например, на отворена връзка, в която има деца, са децата. Най-вероятно не. Децата обичат повече структура, организираност. Също една отворена връзка може да бъде относително сложна в общество и култура, които са рязко нетолерантни към такъв тип връзки. Тоест, когато целият контекст наоколо не я подкрепя, тая връзка може да бъде много трудна за удържане и оттам допълнително хората да изпитват затруднения изобщо да се чувстват толкова различни, толкова маргинализирани и така нататък. Но тя би била опасна тогава, когато един от участниците спре да я поддържа, спре да участва в нея съзнателно и да разбира, че това е бил негов избор и се отнася с цялата сериозност към тази връзка. От гледна точка на някаква дълбока медицинска или психична опасност, разбира се, ако такава връзка е основана на власт, изнудване, тя би била опасна. Ако е, така да се каже, съвместна, осъзната, приета и от всички участници в нея, тя може да има емоционални последици, разбира се. И много често, естествено, в практиката на консултанти, психолози, лекари, виждаме хора, които са били в такива връзки, които след това обаче развиват тревожни, депресивни разстройства. И да, т.е. те не са били истински готови за участие в такава връзка, а просто са се надявали, че тя е временна. Те обикновено траят известно време и след това приключват. Така че мисля, че е сложно в култура и общество като нашето, което все още подкрепя и удържа, така да се каже, като символ атомарното семейство. Отворената връзка е по-сложна за удържане. Разбира се, съществуват такива отворени връзки, но аз не съм виждал в опита си такава връзка, която да оцелява много дълго време. И така, отворените връзки май не удържат на времето. В заключение, вашия отговор за отворените връзки, опасни ли са? Опасни са, аз и в началото казах, за тези, които не ги умеят. Никой от нас не е застрахован от риска в един момент да го забие някаква фортуна и да го срещне с човек, на когото не може да откаже себе си. Кате? Не мога да кажа, аз просто действително, честна дума, не познавам хора, които живеят в отворена връзка и нямам лични наблюдения по въпроса. Аз съм от тези хора, които не биха могли да живеят така и на мен това ми е чуждо. Аз мога да кажа, че също не съм се справил с това и се провалих многократно. Сега щастливо влюбен си седа с една жена. А аз оставам оптимист, защото мотото "Светът е за двама" май не е само мит. Надявам се така да бъде. И така, отворена или затворена, моногамна или полигамна, всяка връзка е строго индивидуална. Ние сме различни и връзките ни се променят, но всички сме обединени в нуждата от близост и усещането, че сме приети.
Благодаря ви, че ми гостувахте и благодаря на зрителите, че бяха с нас. Бъдете с нас и другата сряда, когато заедно ще научим повече за връзките с голяма разлика. Има ли значение разликата във възрастта в една връзка?